Вашият отбор загуби днес в Гоце Делчев. Очаквахте ли такъв матч? Значи, като поведение на двата отбора, да. Естествено, като загуба за нашия отбор не сме очаквали. Но бих казал, че отборът домакин като че ли по-настоятелно търсеше победата и я постигна. Предполагам, съдията безупречен във вашите очи. Аз лично нямам никакви забележки относно съдейството. Получи си един двуостър матч, но съдията според мен се справи. Имаше реакция на вашата скамейка през втората част при извършване на смяната. Какво се случи? Каква реакция? Ами имаше удари по скамейката. Аз лично нищо не съм видял, защото гледахме към терена, нашата работа, треньорската е това. Ако някой се изпусна нещо нервите, аз не мога да коментирам, защото не съм бил свидетел. Вие сте и футболен експерт, ние време да закъсняли така малко старшият с медите. Ами, значи отборът на Гоце Делчев успя за 2 или 3 минути да ни вкара 2 гола. Ние се опитахме да реагираме веднага след като получихме първият гол, докато се подготвят съдателите да влезнат в игра, получихме втория гол. От тази гледна точка, наистина смените се оказват закъснели, но ние искахме да ги извършим след 1-0. Просто не ни стигна времето, много бързо отборът на Гоце Делчев ни кара втория гол. През първото по време беше равностойна играта. Какво стана с вас това? Аз мисля даже, че ние имахме своите моменти през първото по време, ситуации, които бяхме изиграли по-добре, можехме да отбележим гол. Нямахме търпение, прибързахме дадени ситуации, но бих казал едно прилично първо полувреме за нашия отбор. Второто полувреме, нещата, колективната грешка за първия гол, оттам докато се осъзнаваме какво се случва, получихме втори и вече всичко се разби. Но нашата цел беше да не получаваме гол колкото се може по-дълго, естествено да отбележиме, това не се получи, но когато един отбор иска да печели мачовете си, трябва да обстрелва вратата на противника. Аз не си спомням нашия отбор да отправи точен изстрел по посока вратата на отбора домакин. Така че, ако искаме да печелиме точки в къща и като гости, ние трябва да бележиме голове. Но явно това ни е слабост. Добре.